Над 53 000 са избирателите в община Разград. До изтичане на крайния срок са подадени 422 заявления за вписване в избирателния списък по настоящ адрес и 328 в населените места на територията на общината. Получени са два отказа, тъй като заявителите нямат регистрация по настоящ адрес. От избирателните списъци към 4 ноември са заличени 953 лица по различни причини, поставени под запрещение, лишени от свобода, вписани в избирателния списък по настоящ адрес или за гласуване извън страната. Законоустановеният срок в общинска администрация Разград не са постъпили необходимия брой заявления за гласуване с подвижна избирателна кутия от лица с трайни увреждания, които не им позволяват да упражнят избирателното си право, но желаят да гласуват. Поради това няма назначена мобилна секция. Община Разград обаче е създава организация за транспортиране на избиратели с увредено зрение или с затруднения в придвижването с адаптиран автомобил. Всички избирателни секции в общината са обособени на партера и са в сгради, достъпни за паркиране на автомобили на избиратели с увреждания. Право да гласуват за първи път са придобили 605 младежи, които са навършили 18 години.